не беше достатъчен да победите в първия си мач срещу Славия. Коментарът ти. Ами казах и на вашите колеги вътре, че така, както мога да съжалявам и за победа, така можеше и да загубим мача. Славия имаха доста положения, особено накрая. Така че мисля, че закономерен резултат. На какво отдаваш вашата по-слаба игра? Ами, мисля, че от миналото не съм аз треньора по принцип, но миналата година така и напуснаха доста играчи, нови момчета имаме, може би имаме нужда от така сработка и повече време, но ще се постараем в течение на мачовете първо да побеждаваме и след това да сработваме, защото никой няма кой да не чака. Трябва така да гоним целта, която ни е поставило ръководство. Треньорът каза, че може би този резултат е факт и се дължи на това, че е имало някакво напрежение у футболистите. Според теб това така ли е преди, че е първи матч за сезона? Да, във всеки отбор. Виждате и Черно море, и Враца. Гледах така голямо напрежение като домакини. Всеки се опитва да почне първенството с победа. Всеки се старае да дава максимума, но нормално, когато няма игрови ритъм, да се получават и грешки. Така че надявам се ние да ги отстраняваме с течение на времето и да показваме по-добри игри. Отбелязал още в първия си матч, имаш ли цел за сезона? Не, аз казах, аз 200 гола, горд съм с това, което съм постигнал. Въпросът е да помагам на отбора и да се изпълня от целите. Като опитен играч се опитвам да вкарвам, разбира се, да, това ми е работата, но преди всичко да се изпълним целите, които са ни поставили от ръководство. Това кой сезон поред ти е, в който бележиш гол? Водил ли си такава статистика? Не, вие или там, който води статистика, може да каже, но аз не си вода. А предстои мач срещу Лудогорец, вярваш ли, че можете да ги изненадате и да вземете точка или три от тази среща? Ами ако играем така трудно, но надявам се да си подобрим така, да тренираме добре седмицата и да, разбира се, Лудогорец е фаворит в мача, но се опитаме, миналата година ги затруднахме доста в Стара Загора. Надявам се също да така да се противопоставим на Лудогорец. Благодаря.